Здравейте и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2. Днес ще се върнем в училище и ще се опитаме да разгадаем неговата мистерия. Там обаче ще има един дърт дядка, който ще се опита да ни спре. Дали ще успее, предстои да видим. А вие ако желаете да гледате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Hello Neighbor 2 отново, моля? Ами, мисля, че забравихме факта, че имаме Hello Neighbor 2 Back to School и Late Fees. Така че е време да ги направим. What? Моля? Училищен автобус? Какво имаме в него? Интересно. Тук си нямам никаква представа каква е целта. Но сега ще влезем в това училище и ще разберем. Моля! Ей! Дъртьо! На този пък какво е проблема? Така. Имаме този флаг, който трябва да опънем. И тук липсва нещо. Трябва да бъда на штрек. Научих си урока от оригиналната игра. Имам отворен прозорец, през който можем да влезем. Не мисля, че има нещо за поставяне. Трябва да мога да се покача. О, да. А дали централният вход е отворен? Раз, два, три. А, отворен е. Добре. Предполагам навън ще бъда сейф. Уху! Тук обаче нещо страшно се е случило. Здрасти, приятел. Линия. Не мога да те взема. Не мога да си мръдна мишката по-надолу. Това е много гадно. И тук имаме нещо за поставяне. Тази тръба, между другото, е отвън. Явно стига чак довътре. Оттам капе вода. Мога да се кача от тук. Опаля. Я чакайте на лампата, моля се кача. Ха! Не, не мога. Добре, интересно, нямам идея защо е тогава това. Тук имам още едно приятелче. И в тази стая си нямам никаква представа дали има нещо за вземане или не. Тези шкафове не се отварят. Добре. Еми, излизаме. Ау, това е на етажи. Местенце за криене, предполагам. Да. Топ. Това сега, докато го разучим. Мале, ти ми изкара къла, бе, изрод. Мисинг. То най-вероятно е хванал учениците. Дъртофелник такъв. До сега нито едно нещо не ми е дало да го пипна. Или взема. What? А! Интересна тръба. Но не ми дава да поставям нищо, така че едва ли имам нещо за правене тук. Има супер много стаи. Това трябва да бъде размразено. Добре. Нека полека ще навържем нещата. Това го имаше в едно детско. Като малък, ама му забравих името. Мале брат, ще успея ли да открия нещо днес? Здравейте, туалетни. Ето кранче. Трябва микробар. Спрей. Я чакай малко. Тези дали не трябва да ги боядисам? Май са тръгнали да поправят стената, ама... Не знам. Неп, нищо не стана. Това как го мацнах. Айде и топката да боядисаме. Тук има нещо. А, нищо. Интересно ми е този буклук за къде е. What? В задния двор имаме дупка. И още един такъв буклук. Махар иде само една сграда. Май са се постарали доста за нея. Да видим какво имаме отвън. Пес. Видяваме. А тук имаме съвсем друга сграда. Охо! Това наистина ще бъде също доста дълго. Но аз мисля, че първото нещо, което трябва да открием, е кролбара.
Като, доколкото си мисля, той трябва да бъде на вторият етаж. Че на първият нищо не открихме. Аха, той вторият е свързан с тази сграда, май. А така... Имаме някаква парола тук. Идеално. Този знак. Дали вътре в унези няма номера? Най-вероятно. Постарали са се за обстановката определено. Тук ни трябва ток. За да порасне това. Магнит, който не мога да взема. Добре, че се сетих за това нещо, защото нямаше да го изиграя. А така, като гледам, си заслужава. Още ни стълби, които не видях. А, ясно. До туалетните. А, тук е кранчето. Ще успеем ли да... Това е някаква парола? Най-вероятно отново. Карвам. И... Не успях да научкам. Охо! Значи имаме карвам. Змия. И... А! Къща! Циклоп. Добре и... Май трябва да... подредя... нещата така. Това е интересен пъзел. Така? А, не. Без това тук. Ето така трябва да е. Почти съм сигурен, че е така. Нямам идея. Играта заби. Какво направих? Май бъгнах нещо. Върнаме в менюто. Интересно ми е, тук имаме ли сейф? Че ако нямаме сейф, лошо. А, не, ти не ми трябваш. Чакайте да се качим пак там горе. Да видим какво се... Трябва да го реша. Това е единственото нещо, което открих. Така. Едно, две. Ако смятам само краищата. Едно, две, три, четири, пет. Значи трябва да го направя с пет. Едно, две, три, четири, пет. What? Следващото, змия. Това ще е по-интересно. Играта крашна пак. Е, ай, стига да е! Опаля. Това всъщност спада достатъчно ниско. Е, чакайте малко. Тук има още едно такова. Ще го хвърля и там долу. Мале, то как бъгна. То как бъгна само. Да видя насам какво има. Хайя! Десто десет. Мисля, че не са си оправили някои неща. Тук. Лостче. Това е отвън за знамето. Мисля, че трябва да съживим училището. What? Това, което видях нататък, е просто убийствено. Добре, нека изляза. И да го поставя. Не вярвам да бъде за някъде другаде. Поне да знам дали... Видях числа.
Добре, 5 и 2. Да го знам за сейфа. Поставяме това тук. Добре, идеално. Вдигнахме знамето и взехме някакъв ключ тук. В дъното тази врата беше заключена. И оттам ще вземем кранчето за водата. Добре, имаме напредък. Не тук. Еми, не и от тук. Много интересно за къде е този ключ. То навсякъде е отключено, бе. А, не. Ами, не е и за тук, очевидно. Ох, това ще отнеме време. Я да видя на вторият етаж, защото тук по-малко съм разгледал. А не, всъщност всичко съм разгледал. Направо си запиша тук кода. Това, което знам. 5-2 ми трябват другите две числа. Мога да го научкам, ама... Мех. По-добре не. Или започва с 5-2, или свършва с 5-2. А, то направо си има отстрани стълби, да. А къде е чичката? А, не че ми трябва, по-добре да го няма. Охо, той има и стълби нагоре. Това е столовата. Още лед! Интересно. Няма ли как да взема факла и да разтопи онзи малкия лед там? Тук 100% ще изпусна нещо и после ще се връщам. Той има толкова много детайли, че... Тук горе има нещо, нали? Да, топка. Пиеса. Тук липсва нещо. Врата! Оля, какво взех? Читнах системата? Какво е това, бе? Нямам никаква представа. А, прожектор. Може би тук? Още два. Въжетата. Трябва да разгърнем цялата сцена. И да отворим тази врата. Ето, то ни е показано. Видях стълба. Ха! А, моля! Аре, качи се, бе, чочко! Да видим тук горе какво има. Паркур част, добре. Още едно такова. Няма да го пипам, но ще знам, че е тук. Ключа е в мене, да си проверя за всеки случай. Ехе! То това е наистина много голямо. И така като е... моля? Е, това не е ли зад онази червената врата? Аха! И след нея ще се качим чак тук горе, добре. Ясно. Проблема в момента е, че всичкото се случва в една сграда. И малко трудно връзвам всички неща. Това тук ми трябва, за да поставя прожекторите, явно. Тя сцената сигурно сама ще се отвори, след като сложа прожекторите. Сега то ключ ще трябва да го губя, защото почти забравях откъде го взех. Я да видим още малко отвън. Тук долу нямаше нищо. Ей, тук. Здравей, чочко. Не и за тук. А, той е безобиден. А, ключ. Ей, геврек малък. Дай ми ключа, бе. Храна, кокълче, нещо. Топка? Ще хванеш и топката. Ай, май кокълче. Чакай малко да видя през това време дали няма нещо в колибата. Къде си? Рекси! Дръж, Рекси! Подгони нещо! Изпусна го! Ха-ха! Да те е яд! Взех един ключ. Така. Това май го видях някъде. Да сам имаме ли нещо друго, само да проверя? Не. А! Това не съм... Това не съм проверил. А той тук има катинар. Аха! Добре, намерих. За къде? Добре, че минах. Оу! Оу!
100% ще има нещо. Щом имаше ключ, значи трябва да взема нещо от тук. Окей. Добре, още едно такова. Това се отваря. Препарати, глупости. Прожектор. Идеално, само че дай на ключа да сме, че... Това като гледам ще бъде бързо ниво. О, кроубар, тука няма ли дима? Не, брат, имам. Пейнтбол. Насам стигаме до тази тук част. Това реално е задънена улица, но нищо не пречи да са сложили нещо скрито. Да. Загуба на време. Тук видях нещо, което не проверих. Мога да поставя нещо. Кашонче. Чувалче. Да вдигнем още градусите. Да. Това явно са чували с неща, които горят. И трябва да вдигнем шегата. И по този начин май ще стопим онези ледените неща. От цялата система. Само че първо ще стопим тук. След това трябва да намерим кран, за да спрем водата и тя да може да стигне до тук и да стопи тази част. Добре, първо да оставя прожектора. Нека по-добре го направим отгоре. Оп, готово. Още един ни трябва. Ето тук има едно чувалче, което направо взимам и отивам да сложа в пеща. Ох, майко, какво стана, бе? Това се очертава да бъде дълго и мъчително. Но ще се справим. Надявам се играта да не крашва повече. И онзи ключ да не е бъгнал наистина, че ако ми прецака всичко... Самоубивам се, казвам ви. Аре де, що не го взех? Той имало и тука, бе. Вдига се температурата. Още чувалчета ми трябват. Знаех се, че трябва да ги взимам. Ма дали мене ме мързи да мъкна 100 неща. Това дали няма да е достатъчно или трябва да открия още едно? А, да. Добре, че проверих. Еми, там имаше духалка, както видяхте. Като вдигнем градусите сега, с тази духалка ще успеем да стопим това нещо, което си нямам идея за какво е, но ще успеем да го стопим. Така. Поц. И последен път, за да прегрее. Поц. Дали е достатъчно? Надявам се, да. Охо! Виждам топлината, виждам топлината. Не! Не е достатъчно! Ая дупка там дали имаше? Че след като играта крашна не съм проверявал. Още едно. Добре. Това вече 100% ще стигне. Айде, палим! Е! Вече удари Макса май. Защо са направили първият ключ, който взема, да не ми е в употреба? Аз накрая тотално ще изгубя връзката и ще стане много интересно. Не! Йок! Това не се е стопило! Брат ми! Аре, моля ти се! А, мога да взема проветката? За какво ми е? Губя смисъла във всичко. Веднъж както бях тръгнал да правя някакви неща и сега това като не се случи, направо ми разказа играта. Аз съм слаб на животно. Нямам думи за себе си. Така. Добре. Ще мръднем напред. Тръби, тръби, тръби. Това да го разкарам. Е, малко бъгна май. Отивам да го сложа този кран, който ми закрива половината екран. Така, пускам го това нещо. И сега? Какво стана като го пусах или спрях? Нямам никаква представа. Направих прогрес, който дори не знам какъв беше. И тази мога да взема. Добре. Ще събираме проветки.
Това пак ли прокапане? Беше ли спряло? Явно не е. What? Напълних ли го? Има ли вода вътре? Нямам никаква идея. Ами ако с това отида да полея онова... Къде беше? Тук? Йес! Така, добре. Имаме прогрес. А. 5-2, 2-3. Супер парола. 5-2, 2-3. 2, 2, 3. Айде! И какво взимам от тука? Спрей. Да. Знаех си, че спрейовете ще ни трябва за нещо. Само че за какво? Тук нагоре има нещо. Охо! Това изглежда много, много интересно. Не, бъгнах! Генератор! Штрак! Штрак! Леле! Тука има още 3 милиона неща за правене. Генераторът е мъртъв. Май. Нямам никаква представа. Но го штракнах. Това цялото нещо трябва да светне. Леле, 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 леле. Наистина още много неща имаме за правене. Притеснявам се чак. Ще ми трябва малко паркур, ми се струва. Така. Четка. Тук не мога да направя нищо. Аха. Пуснах ток. Ама не изцяло. Добре, ще трябва да пустим явно някакви лампички тук. Кутийка. Трябва да стане тежко, добре. Аз някъде изгубих кутийка по принцип. Не помня къде беше. Аре де. Не бе, не я хвърляй. Това е много щупено. Се е бабо. Сам какво имаме? Реално това ще се отвори след като наредя всички кутийки. Добре. Тук имам още един вход, който не съм видял. Интересно, интересно. Кутийка? А, не е кутийка това. Прожектор. Успях да вляза без проблем. Бетон, кутийка, прожектор, красота. Няма ли по-лесно излизане от тук? Не. Така. Та кутийка няма да натежи достатъчно, нали? Притесняваме да не бъгне играта. Стига ли! Те се разхвърчаха! Това не са го направили никакво. Къде отиде? Брат ми, съжалявам, ама то... Така не го засича. А, още малко. Отивам да оставя прожектора. И... Ау, усетих се къде беше другата кутийка. Долу. Така. Мале, това ме измори. Ето я кутийката. Друга да май не съм виждал наистина. Но нека оставя прожектора преди това. Уляля.
Мисля, че играта бъгна и дядката го няма в цялото училище, но това не ни пречи да разгадаем мистерията. Разбира се, вие ако желаете да гледате втора част, възможно най-скоро, която ще бъде и финална за това училище, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ще го видите възможно най-скоро. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото сме много близо до 500 000, а след това ви очаква едно грандиозно раздаване и куп изненади. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!